Напред бот. Гуши мечо, ма. Дай да му сложим връзката. Дай, мамо, да му сложим връзката. Мечо. Айде да го бориш. Айде. Тоя Мечо. Хвърли го тататка, дай го на земята. Мамо, на земята. Дай го на земята. Айде, сбори го. Бори, Мечо. Бори го. Айде, фърляй се така. Айде, тати. Айде. Направи му ключ. Направи му ключ, бе. Не е така, че. Ставай веднага. Ставай горе и изяш горе. Охапи го за врата. Охапи го за врата. Изкарай му очите. Да, така. Аз така, дати.